Нова възможност за осигуряване на заетост на безработни лица дава Бюрото по труда във Враца. Мярката е отворена за работодатели, които са готови да разкрият работно място за лица в неравностойно положение или хора с увреждания. Две са насоките, в които фирмите могат да бъдат подпомогнати. Едната е за наемането на безработни с непрекъснато поддържана регистрация в Бюрото по труда не по-малко от 6 месеца, когато лицата са на възраст до 24 или над 50 години или с основно и по-ниско образование. В тези случаи се отпускат суми в размер до 50% за трудови възнаграждения и осигуровки за сметка на работодателя за времето, през което наетото лице е било на работа и е за посочен период в интервал от 3 до 12 месеца. Средствата, които ще бъдат разпределени между фирмите от Враца и Криводол, са 2484 лева, уточниха от Бюрото по труда. При наемането на безработни лица с трайни увреждания, които са регистрирани в дирекция Бюро по труда, работодателят ще получи до 75% от трудовите възнаграждения и осигуровки за сметка на работодателя за времето, през което наетото лице е било на работа за период от 3 до 12 месеца. Свободните средства за тази група са 3708 лева. По мерките могат да кандидатстват работодатели, осъществяващи стопанска дейност и разкриващи работни места във всички сектори на икономиката, с изключение на тези, свързани с износ на стоки, с преработка и търговия на селскостопански продукти, с закриване на въглищни мини, както и в дейности, реализирани с условия за използване на местни стоки за сметка на вносни, уточняват от агенцията. Двете нови мерки се реализират през активния летен сезон и са подходящи за работодатели, търсещи работна сила за производството на селскостопанска продукция, рибопроизводство и аквакултури. До този момент работни места в тези дейности не можеха да получат финансиране чрез другите програми и мерки, реализирани от Агенцията по заетостта поради прилагането им под формата на схема за минимална помощ и ограничение в приложимостта им съгласно европейските регламенти. Работодателите могат да подават заявки за свободните места и необходимите документи в срок до 21 юли включително.